Добра среща, приятели! Днес ще жънем! Целият днешен брой на фолклорна трапеза ще посветим на една от традиционните земеделски дейности на българина – жътвата. Избрахме тази тема по случай народния празник Летен Атанасов ден, отбелязан в народния празничен календар на 5 юли. В различните райони на България денят е популярен и с имената Свети Атанас и Летни, Летни Свети Атанас, Баба Черна, Света Черна, Кокоша Църква, Жетвар. Последното наименование идва от факта, че в планинските региони, където житото озрява по-късно, жътвата започва едва на Атанасов ден. Ето защо и за нас акцент в днешната ни среща ще бъде именно жътвата. Но преди това няма да пропуснем да поздравим именниците на 5 юли – Атанас и Атанаска. Честит имен ден, приятели! И освен с честитката, подготвили сме се и със специален поздрав за вас. Започваме с танца Златна Добруджа. Музиката е на Коста Колев, хореограф Стефан Стефанов. Изпълнява танцов състав Ябланска угърлица. Вижте това танцово произведение. Thank you.
танцовия ни поздрав към имениците на летния Танасов ден, фолклорна трапеза продължава по основната тема – жътвата. Днес предстои да излъчим много жътварски песни. Започваме с първата от тях. Чуйте! Изпълнението на Петя Билбилева, една от младите надежди на България, сега продължаваме със следващото изпълнение. Следва отново жътварска песен. Тя е от Тракийския край и е в изпълнение на групата за автентичен фолклор от Горно Сахране, община Павел Баня. Препоръчвам ви да чуете и това изпълнение.
Често жътварският труд е бил непосилен. Под лъчите на изпепеляващото лятно слънце, жътвари и жътварки са жънели големите селски ниви. И въпреки тежкия труд намирали са сили и да попеят. Ето още една жътварска песен, този път от Топол в градския край. След песента от Тополов градско, сега следва да ви срещнем с представителки на Златна Доброча. Те са от село Професори Ширково, община Силистра и работят усърдно за съхраняване на фолклора от родния край. Запознайте се с певиците от село Професори Ширково. Доброжо, равна и славна, с злато ли си залята или с жито засята? Денем те гледам, Доброжо, в твоите ниви безкрайни, женат, вършеят комбайни. Вечер те гледам, Доброжо, в твоите китни седянки, как пеят моми и момци, как пеят и как се припяват. Доброжо, мила Доброжо, Доброжо, райска градина, за тебе свирим и пеем и с теб се гордеем. Този хляб изпечен е за нас наречен, с любов и вяра Бог да ни дарява, щастие и здраве да ни озарява. Тръгнала га чатра нала рано ми рано не дя Нани ва жито да жени жени
ситни ракоя върляши едри си снопи трупа. Спорна работа, руския. Здравейте, добре дошли в Китен. Как се чувствате след изявата, след получаването на тези отличия от журито? Благодарим на журито, че добре оцени нашата работа, която сме приготвили тук да се изявим. И взимахме първа награда с почетен знак. Откъде идвате и какво представихте на сцената? Ами, представихме, значи, въведението за Добружа и също една добружанска песен, когато се жени, се пее. И също две песни от нашия автентичен фолклор, професор Иширково. Какво е характерно за вашия автентичен фолклор и специално за жатварските песни? Ами, нашите песни не са пеят от други места, само ние си ги пеем и те са автентични за професор Иширково. А защо се казва така селото? Ами, казва се така, защото първия професор в България, който е географ, той е работил в Иширково и затова взимахме това хубаво име. Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година
в едни от най-живописните български черноморски селища. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! След срещата ни с тези истински добруджанки, сега отново се връщаме към Тракийската етнографска област. Ще го направим, разбира се, с песен. Дори с две песни, при това и двете жатварски. Този път от село Устрем. Седнали!
оставаме в света на автентичния песенен жатварски фолклор и със следващото изпълнение. Този път от Пиринския край. Ще ви представим един състав, който е създаден с идеята да издирва, съхранява и изпълнява единствено автентични песни. Певиците ще ви впечатлят и с пеене, и с костюми. Вижте и чуйте женска певческа група на високо от село Сатовча. Жанла злата лепшеница на висока леварбица. Като жанла е пела овчари лепо друга. След като се докоснахме до пиринския жатварски фолклор, сега е време да посетим чрез песен и Северна България. Ето как пресъздават обичая жътва само в рамките на една песен представителите на русенското село Стърмен. Сега, преди да приключим жатварската тема в това издание на фолклорна трапеза и да преминем към втората половина от днешната ни среща, предстои една китка от автентични доброджански танци,
от сърцето на Добруджа, Силистра. Подарявам ви това изживяване, приятели! Рубриката Етнонаходка отново автентичния фолклор ще бъде в центъра на нашето и вашето внимание. Нямам търпение днес да ви срещна и с певиците от група за автентичен фолклор Родолюбие към Народно читалище Пробуда 1930 година, село на Въсен. Селото се намира в община Симеоновград. Художествен ръководител на състава е госпожа Недялка Стоева. Песните и интервюто, които следват, екипът ни засне по време на участието на групата в Черноморски събор Еврофолк. Чуйте и вижте всичко! Ona vanka to napka šteđanam.
добре сте дошли в Царево и Китен. Как сте? Какво ви доведе тук? Ами любовта към народната музика, към фолклора. Нашето село група има от 62-а година. Най-напред бяха обработени песни. И от 67-а година вече почнахме автентични. Ръководител Недялка Минчева, учителка, тя се дигна в Стара Загора, след това вече и аз поех групата. Беше 22-23 жени групата, наброяваше. Пяхме винаги от нашето село, нашия край песни. Не сме пяли никога, ще от радио или от другари. Колко песни имате събрани от селото и кой се грижи да ги събира? Да, имаме събрани песни, написани на тетрадка, аз съм я написала на тетрадка, да остане за поколенията. Защото ние като си идим, нали трябва някой да поеме. И привличаме млади хора, но много ни идват. Все пак имате... Тук от 2-3 години има по-млади хора. Тук на тази сцена какво показахте? Показахме три хора различни. С първата е коледарска песен, Русе-Русе. Тя има малко по-особено. Повтаря се последната дума. Другата е на хората, дето са ги пели. Тодоре, Лелен, Тодоре, тя лява. И другата пък тропка на девикаме. Вие сварихте ли времето, когато на Магдана са се събирали, да, са играли по този начин? Аз съм била малка и съм ги слушала и съм ги гледала и оттам знам много. От нашите баби, от нашите майки, моите лели много пеяха и от леля знам много. И Недялка Минчева като беше, тя много издири много песни, учихме ги с групата. Много песни знаем и много, най-различни. Хайде сега и за носията няколко думи да кажете, защото и тя е автентична. Те от 70-80 години, тя се помня, моята във мне 80 ми повече, 100 и няколко. И аз съм на 75 години, това е от моята баба, тя е била, не знам, 905 година родена, още е рано е правена, но е 100 и няколко година. И това си е истинско, няма такова фалшификации. Което си е било така, като си е такано, като си е бродирано, това е с машинка фъкано, така с... Това са от фъканите престилки, да, така фъкани, ли? Да, фъкани престилки, това е такано и там се украсява с най-различни ширите и работи. Колана ви е много хубав. И колана, и той е синчен, те са ги правили. Нашите майките са ги правили коланите, това е от много години.
Дали в днешно време има в селото жена, която може да направи такъв колан? Ми може, може да има, но не знам. Не знам, аз не мога да го направя. Пазете ги тогава. Благодаря ви много за това участие. Беше истинско удоволствие да ви гледаме и слушаме. И до нови срещи. Заповядайте и до година. Благодаря. След тази китка от автентични песни от Хасковския край е време да се ориентираме към приключване за днес. Надявам се, че истински се забавлявахте и този път. Гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица. Сега имам време само да ви кажа довиждане и да ви препоръчам да видите и финалното изпълнение в това издание на Фолклорна трапеза. В контекста на днешната ни среща поставяме финала с Добруджанска сюита. От мен до скоро, приятели!